Здравейте, чавенца! Аз съм Аня от Матрицата, където настоятелно прави така. Шегувам си, бе. Аз съм новия преподавател по компютри. Значи, какво е компютъра и как се работи с него? Какво е това PC? Това е другото име на компютъра. Той се състои само от пластмаса, железо и кабели. За ваше съжаление обаче. Значи всеки компютър си има собствен телевизор. Да, но самият телевизор е съставен изключително и само от пластмаса и тук-там е некое количество железо. За всеки компютър си има говорители. Иначе, откъде ще чуваш, Софи Маринова? Ти си бурята в сърцето. Значи за всеки говорител той е съставен, за ваше съжаление, само от пластмаса и е толкова железо. Значи цената на един компютър е колко му си изкара. Като върнеш всичко на вторични, максимум 2 между 3 лева. Към комплекта обаче има два много интересни кабела, които завършват с техника. Как се рестартира компютър? Сега ще ви покажем как се рестартира компютър. Преминаваш към втора част на рестартиране. Леко го рестартираш отгоре. Важно е да се запомни за компютъра, че той се състои от 1,5 кг железо, нема 3 кг пластмаса и общо 10 метра кабели. А това нас не ни интересува. Това какво е? Ето тук взимаш клавиатурата. И какво има вътре в тази клавиатура? Мислиш, ако рестартираш и тук истинския компютър, започваме да го апгрейдваме. И понеже телевизионното време е много ценно и няма време да се използва това, пристъпваме към действие. Оп, буквата С на Снежка. Снежка, гледай какво намерих. Има и за тебе подарък. Само пластмаса и нема никакво железо. Джиги. Уважаеми мои ученици и телевизионни зрители, беше ми приятно да ви преподавам. Бъдете шокар за винаги. Поздрави на Буба, на Снежка. Калинка да ми звънне да не се депресира. Довиждане и до нови доспехи. Аз бех с вас. Следващия път ще ви покажем как се работи с мобилен телефон.